Добър вечер на всички гости от Марио Тозара. Иска да поздрави своята племеница, принцеса, която днес навършва една годинка. Нека Господ много здраве да й дава, много щастие, много късмет и да ходи все напред и напред. Също така за майка и за татко и нека Господ винаги да ги съпътства в живота. И нека като порасне баща и да вземи 200 дебели, 200 тънки за нея. А да му варда да днеска как апчиво. Апчиво си. Дай Боже, амин. Окей. Тази песня може карамо, сега къде бутно е пелата канабарова, а сега на кидейка кирилата на канала. Можеш да го направиш? So,